Какво най-обичаш да правиш в детската градина? Обичам да рисувам. Да играя на голеница. Да оцветявам. Да се смея с децата. Да рисувам и да играя с мончета. Да се играя с конструктора. Обичам да излизам навънка, да си играя с приятелите. Да си играя, да поддържам и да гъскам на госпожа Димитрова. Да се забавлявам с децата. Да спя и да се виждам с децата. Да ям. Да спазвам правилата. Да рисувам. Играя хубаво с Боби. Да играя. Обичам да ми разказват приказки. Обичам да почиствам, да играя и да чета книги. Да рисувам. Да правим задачи. Да играя. Да рисувам с децата. Да си играм с децата. Да спазвам правилата. И да не се закачвам. Обичам да пея и да танцувам. Да си играя с другите деца. Да си играя с моите приятели и как правим гимнастика. Да играя. Най-обичам да рисувам. Да правя много неща. Някакви задачи. Да броим и да оцветяваме колко цветя има, да свързваме, да оцветяваме купчетата на колкото са цветята. Кареница, гоненица, да се лезе луки, да спа и да ям, да играя, да рисувам и да гускам госпожа Петрова, да играя с играчките, да пипиям, да играя с децата и да играя навънка с тях на клиеница. Да си играя с моите приятели. В детската градина обичам да танцувам, да пея, да рисувам, да играя когато излизаме навън на площадката, да си играя там. Обичам най-много да рисувам, да танцувам и да пея. Обичам да рисувам и да танцувам и да играя с приятели. Обичам да пея на сцена. Най-много обичам в детската градина да правя, да строя, да рада пъзели. Най-много обичам да играя с приятели и да рисувам, да играя с конструктора. Да строя с конструктора. Обичам да чицам. Най-много обичам да правя в детската градина, да рисувам, да пея и да играя с конструктора. Най-много тук в детската градина обичам да си играя с моите приятели. И също и така тук обичам да рисувам и да подарявам рисунките, които съм рисувала на мама. Аз най-много обичам
да правя в детската градина? Да играя. Да уча. Не обичам да играя с децата. Обичам, когато задавате задачите. Най-много обичам да правя, да върша задачи, да играем с децата, да излизаме навън, това е едно и също. Да си играя, да рисувам и да уча. В детската градина обичам най-много да рисувам и да си играя. Аз тук в детската градина най-обичам да играя и да рисувам. Да бърбоя и да рисувам. Да играя на калиниче. Много обичам да рисувам. Да играя, да танцувам. Обичам да играя, да се веселя и още много да правя фигурки. Да рисувам, да играя, да пея и да танцувам. Най-много обичам да играя, да рисувам и да танцувам. Най-много в детската градина обичам да играя, да рисувам, да пея и да танцувам. Най-обичам да пея и да танцувам. Обичам да играя, също нарисувам. Да си говоря с радио. Наиграя, нарисувам. Най-обичам да правя в детската градина, да играя и да рисувам. Да рисувам, да играя и да пея. Обичам да слушам и да преразказвам приказки. Да рисувам. Да играя с приятели. Да рисувам. Да рисувам. И да говоря с Божидар.